И здравейте хора! Днес, по-точно сега, продължаваме нашата поредица на Borderlands. И така, кажи ти нещо де, сега аз говоря. Няма какво, да си продължаваме приключението. Си продължаваме приключението. На тази невероятна игра. За тази невероятна игра. Вижте какво око има. Вижте, погледнете. Той не иска да му гледат окото. Погледнете. Погледнете какво око. О, перфектно, перфектно. Добре, сега да продължим. Много хубав пистолет. Търни да върши към миналото ли сега. Сега трябва да се върнем при онзи старец. Да, на когото му носихме храната. Кучета, те са втори левел между другото. Ние кой левел сме? Четвърти. И ти ли си четвърти? Стана мазал при мен от бандити. От бандити ли? Аз един с кучета тук. Да, и кучета ме закопаха. Леле. Идвам да ти помагам. Леле, майко, тук. Нещо започна да става много рано. Екшън. Така. Малко намалих музиката на играта. Забелязах, че на клиповете се чува прекалено силно. Че дай да бегаме. Да, защото бандитите изглежда, че няма да спрат да идват. Така. Да се върнем при еднокракия старец. Здравей, приятелю мой! Защо си мърда устата, а нищо не говори? Каза. Хей, камара, бе looking for you. Не, при мен нищо не каза. Окей. Сега, какви мисии имаме? Имаме все още само една. Това мисля, че ще е бос файт, знаеш ли. Take him down. Да... Ела да видим при доктор Z дали има мисии. Ако искаш. Да. Да видим в гънстора. Всъщност да видим и в гънстора дали има... Да се оборудваме. Да се оборудваме, да. За предстоящата мисия. Хелта трябва да си го дикам на макс. Аз съм на макс. 145 ми е макса на мене. Не знам на мене колко ми е, защото сега съм на 95. Да, с дигането на левел се увеличава и хелта и много неща. Така да видим дали има мисия тук. Доктор Z. Не, няма мисии при него. А нови щитове има ли? Не. Не, няма нищо, което да си струва. Така, да ходим да видим. Дали Да, има... и моя 145. Охо, има оръжия. Чакай я да ги видим. Има някакъв много як пистолет, 23 демидж има. В айтемов дейта. Моя е някакъв подобен по външен вид. Обаче е много скъп. Има някаква пушка. Terrible shotgun. Ужасна пушка. Има някакъв снайпер. Terrible shotgun, да. 7 по 11. Има някакви узита. Моето колко демидж бива. Аз знаеш какво мисля? Аз мисля да си взема един шотгън. И здравейте отново след кратка пауза. Така, продължаваме нашето пазаруване. Да, нещата в магазина са се променили малко. Аз мислех да си взема шотгън, обаче вече не ми харесват офертите за шотгън, които има. Но всъщност... Какво? Някакво тя като SMG узи, ама 1638, няма пари, бие 17 демидж. Аз ще си взема един шотгън, да. Sure, yes, I'm sure. А имам ли амо за него? Или само 6 амо? Сега ще си купи малко амо. Аз взем ново узи, което бие 12 демидж. Shotgun Shells имаш 26, а колко струва 70? Перфектно! Пак ще си купа още. Така. Може да чувате малки звуци от Бетко, извиняваме се за това. Какви бе? И прашението на микрофона ти. Да.
Не мога да го правим, съжалявам, тъй ще купим нов микрофон. Така. Сега да видим шотгънът ми. Ето го. Добре. О, шотгън пауър. Ръбъчето изглежда обича да танцува. Така, сега отиваме. Barricade Destroyed. Трябва да унищожим някакви барикади, които къде се намират. Изглежда, че трябва да травяваме до ново място. Мисля. Тъмън да си тествам много тузи. Направи да спивам. Днес нищо не учи. Те стреляш, брат. Ти с един изстрел. Ами шотгън все пак. Така, сега на къде сме? Натам. Някъде натам. Да. Малко направихме заобиколка тук. Така. Сега. Тук има доста такива на кучета. Те дават малко XP. По 13 XP ни дават. Как сме четвърти лева още в началото, окей. То, защото сме четвърти лева ни дават толкова XP. Те отдели ни давах около 40-50 XP. Explosion. I heard that blast all the way over here. Bam! Time to give Nine Toes a piece of that. Woo! I'm updating your ecosystem with his location. Come and see me once you put his bits to the crack. Okay, I don't like this picture. Така, зарежда. And we're here. I'm here. And you're here. Yep. Да видим, тук може да има други щитове. Не. Има някакъв айтемов даде 141 дава този щит. Ама струва 8 леле. Майко, е за много висок левел. Не е за нас, тук има амо. Има и някакви апгрейди, мисля. Да. Какви бяха тия неща? Кое? Use increase. Аха, това увеличава амото. Кое бе? Е, това тук където е. SDU-тата, да. Искам да си дигнем на автомата Use increase, SMG, Sniper Rifle, Grenade, Launcher, Pistol, Аз нямам пари. Gun, Combat. Ето това е май. Не е това. Не. Добре, къде е това за... Мисля, че е Combat Rifle, не съм сигурен, би трябвало да е Combat. Сега ще чекам. Combat Rifle е, да. Да, Combat Rifle. Ако търсиш за автомат. Да продължим. Сега трябва да намериме 9. Тоест, това е някакъв Guns is found. What? О, beautiful! Beautiful! Така. Тези тук би трябвало да са по-висок лево. Да, втори лево. Да, по-висок с лево са. Къде е четвърти? Това е на наши. Не мога да носа си почешам. Добре. Само отстрани skill points на мене, нещо беше писано. Ти кой левел си? Пети. Бия с пети, аз съм точно... Ето имаме една точка от пети, взимам си special. Явно при пети левел дава първата skill point и аз си го взимам. А моето спешъл какво беше? С F се дропваше.
Твоето беше картешничка. Don't need a medic now. Някакъв щит намерих аз. 60, взимам го. Взимаш всичко и после продаваш. Не, той е по-хубав от моя, аз даже си го сложа. Браво, браво. Нали така, да. Значи имаме 60 шилд. Да видим този гроб. Ооо! That is awesome. That is awesome. Yeah, man. Ако искаш ти вземи шотгъна, защото нямаш. За какво ми е? SMG. Това е какво? Вземи SMG-то и шотгъна, да взема пистолета. Става ли? Добре. Добре. Кой е новия пистолет е този? Да го пробваме. Това не е новия пистолет, че е малко. Беше лозов някакъв червен. Не е това. Това е новия пистолет. Да. На къде отиваме всъщност? На тук ли сме въобще? Не, налево сме. Манития. А къде налево? Трябва да се върнем явно. Трябва да мапа. Не, на тук сме, да. На тук сме. На тук сме, просто е... Да. Така. Те се забиха тук бандити. Шилда ми е на 0. Пистолет, това си е пистолет. По-хубаво, че отгъна за тия няма. Да. Шотгъна му. Не искам го взема. Не, взимай го и ти имаш шотгъна вече, защо не го ползваш? Това е защото не знам. Оп, ето е нашата приятелка. Hope you've toughened up enough. Our first real challenge. Охо, доста хубави щитове има тук. Щитовете, които имат ето това нещо. Тази картинка. Стих, това са бендиц. Щитовете, които имаха тази картинка, те намаляват хелта. Намаляват хелта, но ти дават за... Просто ти дават... Не, тук няма такива, които намаляват. Сигурен ли си, не намаляваха ли хелта? Те са различни. Мини 128, то е една яка май. 7 лева, пак стрелят по нас. Как тичек също не разпуши. Ох! Умирай! Значи шотгъна не е добро оръжие за тези. Не, то е за отблизко. Да. Взема автомат. Което не е нищо особено между другото. Но все пак е нещо. Така. Предлагам ти да тръгваме напред. Кати гадния звук, някакво страшно. Много има още бен. Да. Как ми се типа толкова далеч? Обаче тези имат щитове и са... Real challenge. Не, трети лева са. Обаче имат щитове сега. Какво направих аз? Не знам. Използвах си ама какво прави това? Стана син. Това също е като Bandits Base. Това е база на бандитите. Дяу. Опия! Тук ще има бос файт. Една, щом видите место, на което не можете просто да се върнете назад, значи ще има бос файт. Let's go! Let's go! You woke the wrong dog. Yeah. Аха. Само са в игра с 3 болс, има 3 топки. Не е нищо особено. Това е 5 лева. Мъртъка. Да, кучетата обаче са гадни. Аз съм на 6 хелт. Бъднете хелт. Да, ето. Опа, използвах си това.
О, то пак се натиска после. Аз умрех, ако мога ми помогнеш. Къде си? Къде си? Не, ще се дигнем. Добре, да. Паднете и ако не ви помогне вашия приятел, може да убиете някой на близко враг и ще се дигнете. Обаче те са много здрави. Къде? Да ти помогне. Това. Виж, Така, тази картечничка, която... Ако искаш, ай ти го вземи, аз винаги взимам хубавите пистолети. Вземи го ти. А тази картечничка, която видяхте преди малко, е моето special ability. То се отключихме го преди малко, когато ни... Така. Когато дигнахме левел, при 5 левел се дава първата точка и при първата точка единственото нещо, което може да отключите е вашето special ability, което е в случая на моя герой е тази картечничка. На различните герои има различни абилитита. И така нататък. Различните герои са различни, са добри с различни оръжия. Примерно моят герой е добър с автомати. И пушки. И пушки, да. Аз съм с узика. Аз за това го избрах. Мислех си дали да не избера да бъда снайперист, но в тази игра снайперите не са много хубаво нещо и за това се отказах. О, шотгън за тебе. Шотгън. Някакъв пистолет. Да, този път беше мой ред да избирам кой какво ще вземе. Ами аз ще взема пистолета. Да, защото и без моя огнен. Шотгън и он. Да видим тук какво има. Тук амо. Така, си избера. Вече се напълних с оръжие шотгъна. Така, ами аз предлагам да е това за този епизод, ако искаш. Само ела, това тук ще ни е края. При мен къде си това? Имаме някакъв снайпер. Виждаш ли? Къде си? Къде си? Ела при мен. Отгоре, обърни се. Отстрани сега надесно съм. Зад теб. Видиш ли? Да. Ела тук. Идвам. Имам снайпер, не знам откъде, честно казвам. На малко хелци. Оу, и тук има още оръжие. Сега е мой ред да избирам. Да. О, това е пистолет. Ох, Ами избирай. съм 9, 8. Взимайте всички други. Добре. Това гана нема оптика, ама бил хорденч. Хубав снайпер горе-долу. Да. Не знам колко демидж бие този снайпер, между другото. 53. Добре. Така, сега. Ами, предлагам това да е краят на този епизод. Да. Убихме първия си бос, който не беше нищо особено. Защото ние изпълняваме всички сайт квестове и така нататък. Ама по-натам какви босове явно ще има. По-натам ще има много така босове. И така, ами това беше от нас за този епизод и до следващия път.